Хората. Здравейте, хора! Това съм аз, това е Дени. Правим Дениш 7, е той снима това видео, да. И днес ще играем на финал, може би ранкет, батъл, реот и така. И наслаждайте се на клипа. Ако ви хареса, дайте един лайк и мразим Magic Studio. Айде! Павка. Дени! Да, Павка. кажи, Дени. Я разкажи малко на хората нещо за тебе. Ние с Дени сме от Шумен, от едно училище. Двамата сме четвърти клас. Аз съм от А, той е от... Ти си от Б, да, ти си от Б. И учим в Илия Блъсков в Шумен. И сме... Да. Си на месеца. От чужденците не вярвам да гледат това видео, тъй че няма нужда да споменявам, че сме от България. Защото не ми се вярва. Българите да гледат това видео. Не българите, от чужденците. Чужденците, бе. То сигурно и българите няма го харесат. Аре, бе. Дропвай SMG-то, дропвай, идвай. Не е SMG-то, брат. Който използва SMG-то. Аз съм го дропнала, споко. Аз ще бия чест метал. Чакай да се опра клавиатурата. И ти ли бидеш метал, не? Мисля Хейдита. И аз. Мисля Хейдита. Брат, защо не мога да те оцеля, бе? И аз не мога, не знам то. Защо не мога да те оцеля, бе? Брат. Не, паднах, боксвам се. Ох, защо това е? Там е твоето. Иди. Брат! Крашна ми! Заклевам се. Абе, нищо, карай. Еди орунт, карай, браво. Главата ли ти крашна, Не бе, без това ще сменям. Не. Брат, нещо... ти виждаш... What? Ти виждаш, бе, брат? Ош. Ще ме оцелиш. Ще си съвсем аз. Ти си от джойстик. Да, аз съм от контролер. Да! Фулбокса ти пак ме оцелваш, брат. Брат, той те фулбоксва в ранкет. Ти напишайте им виж мага, за да имаш каска. И после... Да. Това е моето мото. Аз не съм добър в фулбоксването и такова, защото научи... Ой, внимай, Дени, не дейва. Брат, аз ще се някакъв отгоре, аз бе съм. Брат, боксвай се, така ще те убия много лесно. Добре. Аре, боксвам се. Какво? Аре да играем на 185, бе. На 180, айде. Чакай. Нещо се случи и крашна видеото, така че да знаем. Откачал ли? И не знам, просто крашна видеото в среда. Тук буквално като умряхме, а като дойдохме и ти каза на 180 и крашна видеото. Не знам. Пусни на много, бе. Пуснах. Добре. Павка? Да. Аз се опитвам, брат, да те намеря и знам, че и ти се опитваш да ме намериш.
Аз се опитвам да те намеря в готин стайл, така че да те клипна. О, майко, как шибна главата в това. Как си шибна главата в това. Добре ли си? Трябва ли ти лечи за главата? Не ми трябва. Самир. Добре, хора, промяна в план. Ще играем с него. Самир ще играем. Аха. Да бе, аз искам с Самир да играем. Днеска тък му съм обещал малко реал. Той тъмън ще Аре, давай, дава XD. малко. Той тъмън ще ни дава малко тук фъни неща, защото той е най-смешен тук. Ние нямаме Да, той както крещи, брат. Ние с Самир папката както нямаме никакъв хумор. Чата там крещи и гърлото му станало направо лилаво. Лилаво, аз чух, че станало синьо. Не ми стрелна! На видеото ще видят хората, че не ми стрелна. Да бе, на мен ми се случва, спокойно, на мен се случва. Не, наистина, на мен се случва. Да, но пък на ранка да не се случва такива неща. Брат, на мен Джеймс. Аз ти казвам, брат, чакай просто. No, гърлото ми стане силно. Гърлото ми стане силно. Bro. 161? Sorry. For please. 200. На видеото. Я отрежи това от видеото. Дени, я по-добре отрежи това от видеото. Я го отрежи. Не. Хората да чуят какъв е това ли? Що се май? О, брат, и на мен не ми стрелна. На видеото ще се види, че и на мен не ми стрелна. Bro, you have 200 ping. This is why. No, I played with zero ping. Самир, брат, говори на български, бе, снимаме видео. Не дей, бе, Самир. Не делай. Не делай. Лепкам. Що бе? Блъсна си главата в помпа ми. Не бе, нищо бе, аре, аз ще игра. Я ми дай малко лече за главата, бе, Дени. Вземи го от газа. Удари си челото. Що ми удари челото, да кажа на Дени. Брат, как може да съм толкова слаб? Не, What the fuck? Не мога да мина тук. брат, Чакай нещо с контроля. лека, това е на видеото, брат, това е на видеото. На 0 HP убих Денис. На 7 HP убих Денис. Не знам. Ама не мога да си коникна контролера. Идвайте! Аре, мале, дева, Дени. Мангали. Бе, една ще си гледа. Туто! Брат, не съм урбал. Трябва да са... Брат, къде? Брат, 18. 27. Толкова сме спамили, брат, че сме хитнали бутона за смяна на кръвта. Дет! 128. Вижте, ние сме на 100, аз го бях направил да сме на 80. Гледай го! Как ми скилва киловете, гледай го, ако на ранкет ще правиш така, не. Бойна голова. Ляко. Hello, my friends, 200, bro. Брат, стъкни се стената ми. Дени, главата ми красна буквалния. Дени, глава. Някой гледате видео с слушалки, моля да изключете си звука, да не чуете тя мангали колко си му крешат, брат. Я, че... Аре, бе, лами, бе. Аре, бе. Защо кемпиш? Дени, не дай да кемпиш. I'm gonna do turret. Don't worry, man. Да, бе, ембота, бе. Дай малко да са... Чакай, спри вече, бе! Спри, бе! Аре, бе, едитни, бе. Давай, бе. Не, мисля.
стига вече! Абе, оставете ме да такова, бе! Так ме сега отидех онлайн! Нищо бе, и ние тук ще отидохме онлайн. Даже почехме да снимаме клип. Как убивам денката на едно изпи, трябваше да се види. Трябва да го гледате, хора. Къде в YouTube, ле? Да бе. Какво? Аз съжи, принцип на моя екран имаше стена, но на твоя какво е имало сигурно, брат. Играеш 200 пинки на твоя екран е... 200 пинки на твоя екран. Мале, много ми лагва, ужас. Ужас, Ужас, бро. Опа! Брат, откъде, бе? Опа! Ще дам един опа, бе, брат. Да, бро. Името може да е такова десно едно. Брат, Мето, ако дойде, направо става най-добрият клип. Мето, ако дойде... Брат, Леон, това е. това е мой френд. Не е мой френд. Стабила, бе! Не съм гей като тебе, бе! Не съм гей, стабила, бе! Не си гей, Брат, сериозно ли цял? Всички Брат! Не мога да разбера какво ми става с това. Сериозно ли, брат? Верно ще пресекат клипа. Мълчи, бе! Не мога нищо да направя. Чакай малко. Чакай малко, ще ги кикна и заключвам парчето. Опа, чук. Опа, заключено. Брат, да чукаш да наводят. Чакай малко, бе! Брат, Дени, тук ли си, бе? Не съм. Абе! Да. Дей! Щях почти трибъл едит да направя. Сега ли се мъчиш Ой, хора, помогнете, главата ми се стъкна. Главата ми се стъкна в плани с помпата. 50. Ало! Не мога да атакуваме, брат, ти като някакъв... Лепкай! Реално ще играем, бе. Не, бе, дай още малко, бе, дай, бе. Транке. Не може да минеш, защото си слабак. Аз ли не мога да мина? Аз тебе те минам като камъче пред лицето ми. А това не беше ли Дали няма да денката? забележа. Не беше ли денката ти, който му уби? Не, Ти не беше, бе! бе. Аз те била Дени лепна отдавна. Бе, аз мислих денката. Не, бе, брат. Дени си лепна. Юре, мъдър! Може ли малко тихо да си говорим нормално, моля те? Аз съм почти даймонт едно, Дени, аз съм почти даймонт. Ще набанат. Що ще те банат, бе? Защото се е на камера. Какво? Какво? Я покажи! Я пък! На камера, ле! Моя! Брат! Ти ще говориш с мен? Не, той се базика, Той се пазика, да. Аре, левкай, бе, мистер Севич. Чакай, аз искам още малко. Момиче от гърза си, брат. Да. What the fuck? Sigma boy! Имаш ме копирайт над. No. Това видео няма го копирайтната, направо ще в чат GPT ще гатне всичко. Не. Що просто ти ще направя в убийство, Брат, на който микрофона му се клачи, както и ми се клачи салама през нощта, ще го кикна, брат. Не. Reload, please! Не! Да! Искаш ли да си кик от парчето, брат? Не! Ето е всичко да направиш за почитателя си. Не. Добре, ама може ли тогава да го трънките?
Деди. Следващата игра. Деди, моля. Следващата игра. Daddy, thank you! И който гледа този шибано видео, да реши следващия път reload или нормален да играем. Reload! През 4 гачи дебелите стени се чувате. От 4 дебели стени се чувате. От 4 стени се I чувате. want to be Unreal, I want to be Unreal и Reload Ranked. Да, че за Diamond не можеш да си мечтаеш, а пък за Unreal искаш. Я мълчи бе, аз съм елит в Reload, мълчи! Фреоца почти елит, ама нещо ми крашна и на 11 кила. Трето място ми дава 0%, нещо ми крашна играта. Ами той на мен също така ме беше! Аз бях кой място бе! Да бе, тук се ти прави 0% понякога! И имаш няколко кила, път ти дава 0, нали? Така е! Не бе. Така е! Да бе, то всяка го чу от мене, че дойде нова история в главата, нали? Не, така е! Снайпнах го с ноускоп. Я гледайте как ги хедшотвам снайпа. Че ме рутон. Няма да ги оцелиш, бе. Брат, цели го тук, що не ти си вървях. Така и по едно време. Той във видео ли е? Да бе, във видео бе. А защо не лайв? Аре, да направи един лайв. Аре, направи един лайв, бе. Давай, направи един лайв. Ако направя лайв, ще О, покажете не. на камера. Кое? Ще покажете на камера, ако правя лайв. Какво? Не можеш бе, оф. Ти само на камерата ще показваш само как. Покажи. Ако си покажете лицето на лайфа, пускам лайф. Ама ние как да си покажем лицето, бе? Ти добре ли си? Не. По Дискорд. Не! По телефон. Не, аз имам номера, между другото. Ма, той всъщност няма телефон, да. Той в чат ще снима сигурно на баща си на гигата, ама. И чата е извадил от... Не, няма чак лицата да си показваме. Ти добре ли си? Бе? Те, даже мистер Ръс, знаеш ли го колко е добър, пак той не си покаже на лицето. И? Никой не си показва лицето. Никой. Само нея добрите ютубъри, но нея И известни. добре бе, мистер Лъс, колкото е добър, толкова Не бе, говоря известните. Нали някой? Като мистер Севич Монграл. Да. Монгара е 33. Фен 48, брат. Колко? 122 крак, бро. Ти са fucking крек, бро. Брат, аз какво направя? Елатка, ботки. Ботки. Мистер Ласт on me. Мистер Ласт. Дит. She's white, bro. Не, много на малко. 2 пъти по 38. White е, ама ревайва оня. Другия, който съм го убил. Съм го нокнал. Дени, брат, ще се мъчи да го снайплеш. 20. Отиди там, бе! Виждаш ли сега той? Абе, какво се брал, ще носкопваш? Кой бе, откъде бе? 18? О, Дени хилни бе! Дени, ако не ме хилна шлевкам! Как бе? Къде? Как? Брат! Не бе! Ти май много си. Ето сгубих. На, той е слабак. Ама другия. Димастър Лъскин. Той беше лоу, ама сигурно са хилна. Да. Сега пък не взеха картата. Благодаря ти, Дениславе, че не дойде да ме спасиш. А вчера да се биеш и да умреш. Абе, човече, че сега ще загубиш. Колко правиш си? Мислиш, че кампът ли бе? Какво правиш? Ко сидиш там? Той е там на два пъти! Готина игра.
Готина игра! Револт! Няма да играем в батърито, няма скат. Реалти, бе, брат. Да, брат, по-добре от тушивано нещо. Няма да скачаме на това отвратено място и по-гадно и от реалти. Yes! Бро, Finally, bro. бро. Не. Опа, искам, брат, да отида настрани, бе, исках на ценах имал. Ladies and gentlemen, the Denise, he's so noob. He can't play Fortnite. He play Rocket League. Basically, stop him out. Stop him out. Кажи, че ще го накараме да го кикна това. Ако още един път им аутне да го кикне. И без това, брат, елитките са прекалено слаби. Как слаби, бе? Аре, ти успей. Ако направя повече килове от тебе, ме признаваш. И казваш пред стрима на Денис, че аз съм по-добри от тебе, както си е. Брат, за какво? Ти... Не, няма. Защо? Сега Брат, защото съм по-добри от тебе. Не! Брат, ако не си сабскрайбнеш за мене, ще дойда от къщата ти и кучето ще остане без долна част. Аз няма куче. Тогава ще померя. Имам котка. Ако се абонирам за канала ти, какво? Ако се абонираш за канала ми, майка ти ще бъде с 3 деца още. Какво? Брат, не. Не, това не ме устройва нещо. Това нещо мен не ме устройва. Не ме устройва мене. Ако не си сабскрайбнеш, но лайкнеш, може да останеш с 5 пръти. Абе, как ти чанала? Както ти е майката. Я мълчу, Как ти чанала? Хубав. Да, хубав. Да, чувства се добре. Кой един ще се кръсти по това? Чувства се добре. Не, чакай. Не, аз говоря. Аз говоря как се каза. Ами. Чанал. Как? Чанал. Чанал. О, нормален чест. Лилав спас. Let's go. Оу. Брат. О, no! Брат, верно ли може да съм толкова бавен? Близо до тебе съм. Печата ми Денси, вау! Къде? Тук ли? Що бе, аз съм убивал хора без помпа. Не, откъде бе? Заспамиха ма! Брат! Защо? Ти ма трапна, бе, брат. Ти пък ма трапна много. Трапна ма. Трапна ма. Там бяха 1000 човека. Кога трапна? Няма говори на български, бе. Аз не знам български, аз знам Енгалас. Аз. Очаквах да съм с мето и с павка. Помощ! Мето днеска няма да играе. Няма ли? Що? Ето и ти. Може ли нещо вече... Брат, както си дояде ориска, гледам то китайци вече да е орис, мале.
Брат, как така? Седя най-живо от вас, а вие бяхте намерили златен спас. Как така бе, аз все още... Аз нямах Ама помпа. аз все още дори не съм намерил помпа, живея най-дълго. И съм То най-стария. виж, мам, аз имам лилав спас. Пак някой той има трапнатост. Имаше, дали каза, 1 на 1. Пък то трапна хама, изведнъж има 1000 човека там. Има за спамите. Аха. Да, ти не знаеш, че те чакат седят. Той каза, брат. Каза, че... Брат. Какво каза? Кажа, не едно. Кажа, ще кажеш, че. Дени ще се кръстил Алекс Писи. Там името на брат си и такова. Кой? 30 лайк! Дай аз един чест, бе! Аз не мисля, защото аз пробвал хакове. Тези хакове, де да бяха реалистични, щеш да бъде най-добре. Хаквам, брат. Фан. На Докажи, видеото, брат. ако искате ми вярвайте, погледнете на видеото как го посилих то 14 пъти, не? И пак умря. 14 пъти, брат. Миловият ти спас, благодаря. Да, бе, гачи лукито. Какво да направя, че съм добър, не мога да го наспа. Лилав спас. То и аз получих лилав спас. Ама то си лила спас в момент. Да, те много са рядки, нали? Рядко се срещат. Това е Тези също. лилав Има спаса. 80% от Legendary Chest да ти се Не е падне. вярно, това е при Chapter 2 ремикс. Пък тук няма процента, там не знам, станаха по-рядко, ама сигурно се увеличи тук. 80% е при Chapter 2 ремикс мапа, новия. Но тук има някакъв човек, ама... Той не е нов, той е стар. О, не, защо 5 човека седят на един бокс, бе, брат? Как 5, бе? Да! Помощ! Да! Ще те губя ли лада това? Загубиш от мене. Пръщето ми. Загуби си го от мене. Пръщето ми. Там, че ли си го се служи, ама... Някакви са обаче идват тук да се спамват от 2 страни. 3 страни! Представи си! Три страни! Също Трима! При мен беше От 3 страни. Аз бях в един бокс И аз и на от едно 3 страни. От 3 не излиза. го бяхме оставил на едно. Да, бе, на едно. Добре, 90 крак. Не, но ама тогава ще е 1200 демидж сигурно ще е. Браво. Вземи лола. Чакай. Убивам го. То взимам му. Оръжията. Било? Не. Не, аз питам папката. Не може да го убия. Дето е? Някой ме снайп. Изчезна ли, бе? Да, снайпна откъде, бе? Той е на върха ли? Как се очаква да го хитна, брат? Откъде? Дори Денис Вейн Кеймбот няма да успее да го хитне той. Брат. Финиш на хама и станехме точно 1 HP и умрах. Да. 28. Какво да? Като бях нокнат, то ме... Не. Просто от всякъде ме спамят мене и затова викам да. Защото от всякъде ме спамят и... Да, лека ви тръжки. Лека ви тръжки, ако ми вземеш помпата, брат, не знам. Какво иска този джобър хак? Какво искаш, джобър хак? Кик. Той има същия скин като моя. Това е приятеля на Мето. Знам го Джобер Хак, бе, брат. Митко. Да. Импулсвай! Да ти кажа ли Знам, нещо? бе, знам. Да ти кажа ли нещо? Какво?
Знаеш ли, че то Джобер Хак мето преди аз го бях бил на 0. И Джобер Хак всички ни лъжеше, че той е един от създателите на Epic Games, там може да направи всичко права и мрава, може да ни кикне за винаги. Някакви такива... Как да ме кикне за винаги, бе, брат? Чата на 13... Не на 13, а 6. И ми вика, че може да ни кикне за винаги, защото е от Epic Games. Но си е повярвал също. Не, бе, то те викаше Валери, че може да ни... Защото, че майка му познавала някакъв откъп. Не Валери. Валери го знам, че не е такова. Не. Как бе, Валери точно такъв каза, майка ми познава един от Epic Games, само 3 българи и то не са от Шумен. Много е но не е Дени, не умирай, Дени! Брат! Казах ти, бе, човече! Това защо грабеш? Брат, аз редкам просто, то човече... Аз накрая левкам. Беше по-хубава игра от миналата игра, между другото, само да ти кажа. Искате ли малко креатив, че гледам, че нещо не ни върви на това? Абе, брат, на мен не ми върви. Защото аз си съм вървал. Трябва малко... какво да играем? Брат, то просто... Но... Брат, проблема е, че ние играем с плац. Ами с какво да направя, че Epic Games са тупи и не са създали такова? Какво да направя? Трио. Не. Нещо трио. Да. Добре, трио. Значи ще пуснем, добре? Брат, със всяка минута ми се отваря всеки час, за да правя шибани. Не привейдва, брат. Да. Не, бил трио. Аре, Bedwars. Не, моля. Брат, със всяка минута. Аз не мога да го играя. За друго видео. Аре, дайте това. Late Game Plastic Trio. Аре това. Аре, той става. Брат. Дени. Тогава ще свършва видеото. Ами, честно казвам, мисля да го направим около 35, защото, брат, много ще ми се отвори шибаната работа. Какво? Ми да, брат. Can you find the mistake? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. What's the mistake? Mistake is his fault. No. Да, то това лоби е по-добро от... Къде сте вие, бе? Аз също гледам някой. What's the mistake? Ами, аз джойнах, аз влизам при някакъв Тревис. What? Какво? Аз гледам. И аз гледам. Я гледайте мене, бе. Не може. Аз би трябвало да съм Anonymous. Не може. Гледам някакъв черен скин. На мен аз гледам някакъв мистер Лускин. Да е черен скин, мистер Лост. Аз съм с черен скин, ама не вярвам да спектейтвате мене. Да, вярвам да съм- мистер Лоскин. Ага. Сега с някаква трябва скубла, брат. Да, брат. Ами, Някакъв цялото мълчиш лоби. му влязаха в бокса и го убиха. Сега колко ще чакаме? Може и около 4 минути. Не. Повече, 5. Аре, бе, къде ще излизай? Изчакайте малко нещо да заснеквам нещо, защото ми е скучно. Лай, защо? Тук няма спринт. Тук няма спринт. Да, значи, това е газ, тъпия
как така, Вов? Ти го такова! Ти го Да, такова! знам, ама не знай, че няма спринт, аре си ти малко махни, бе. Няма ли? О, няма ли? Добре, аре, аз чао, аз... Как Не, няма, не, бе? не, моля те. Павка. Какво? Искаш ли докато едитвам с видеото да си говорим по Discord стримата? Ами, то... Трябва това да стане с Мето, защото акаунта му е негов и аз го използвам, ама нещо ми става и не ми дава да инвайтвам хора за френд. Не може ли да си направиш собствен? Не, проблема е, че нещо не ми става. Добре, искате ли по телефон тогава? Не, защо? Брат, скучно е да теги това. Аз го направо ще го скрутим нещо. Идеш? Аз ти имам добра, обадим